Това са екипажите на ветроходите и яхтите, които участват в регатата Tall Ships исторически морета във Варна. След като цял ден показваха своите кораби на посетителите, отговаряха на въпроси и се снимаха с тях, моряците и офицерите от ветроходите излязоха по улиците на Варна на традиционния парад на екипажите. Хиляди посетители излязоха по улиците на града за парада, който премина през центъра и взриви съботния следобед. Екипажите гордо представяха националните си костюми и танци. Карнавалният дух стигна до фестивалния и конгресен център, където ги чакаха официалните лица. Късно вечерта на третия ден беха раздадени наградите на участниците в първия етап на регатата от Волос до Варна. Пред входа на морската градина първите 3 екипажа в класирането получиха призовете от представителите на Варна, областта и председателя на Международната асоциация за учебно ветроходство. Награди получиха екипажите на първите кораби в своите класове. От най-малките клас Д, руската Акела, през клас С, гърците от Мифос, клас Б, холандската Текла и най-бързия в класа на големите Мир. Българският ветроходен кораб Калиакра получи специалната награда на Асоциацията по учебно ветроходство, която организира регатата, за нейния принос за провеждането на изданието и през 2010, както и за участията на българския ветроход в продължение на 25 години в проявите на организацията по света. В четвъртия ден от регатата Tall Ships исторически морета ви представяме 2 ветрохода от клас А, които идват от северните морета. Първият, тримачтовия бриг Александър фон Хумболт, се запомня много лесно, защото е зелен. Зелените им платна и корпус лесно се откриват след останалите на пристанището, защото са уникални. Корабът е пуснат на вода през 1906. Александър фон Хумболт е първия от серията от 4 кораба, първоначално използван като кораб фар, кръстосвал Балтийско море. След войната през 1945 е преименуван Кил. Кариерата му на кораб фар завършва обаче чак през 80-те с навлизането на автоматичните фарове в Германия. След това Александър фон Хумболт е напълно преоборудван като ветроход и отново започва да плава по света, благодарение и на своя спонсор, една немска пивоварна, която се спира на него заради цвета на платната му. Александър фон Хумболт е много стар кораб. Построен е през 1906, така че сега той е на 104 години. Корабът е бил фар преди да му бъде върнато първоначалното оборудване и вече е отново ветроход с квадратни платна, както е по проекта. От 1985 е учебен ветроход за малки хора и всички, които се интересуват от традиционно ветроходство, пътешествия в далечни страни, контакти с други култури и езици. Кораба завърши първи етап на регатата 6, като измина разстоянието от Волос до Варна за 3 дни и 6 часа. Капитана признава, че има само 32 души екипаж, което означава, че хората не стигат. Обикновенно такъв кораб се нуждае от 60 души. Сега екипажът е 2 пъти по-малоброен. Това прави плаването особено трудно и доста тежко за моряците. Това означава, че всеки има повече работа от обикновено и двойно по-малко време за почивка. Плаването от Волос до Варна премина при доста лек вятър и студено време, валя и дъжд. Имаше и порви на вятъра до 8 степен, така че условията бяха доста променливи. Ветрохода с зелен корпус и платна носи името на най-великия немски учен, изследователят, географ и натуралист Александър фон Хумболт, живял до средата на 19 век и основател на университета в Берлин. Александър фон Хумболт дава своето име на студеното течение в Тихия океан, което върви на север по бреговете на Южна Америка. В чест на откривателя, ветрохода, който носи неговото име, прекара 204 дни във водите на Южна Америка през 1998 с екипаж, съставен само от младежи. Зеленият цвят е традиционен за кораба. Той е бил построен в корабостроителница, която преди 150 години произвеждала само кораби с зелени корпуси и платна. Но преди 150 години било много скъпо да се боядисват платната в
зелен цвят, така че не са много корабите, които били строени с тези цветове. Когато през 1985 възстановихме кораба, решихме, че ще бъде много добре да се придържаме към традицията, защото и цветът е уникален. Така се различаваме от всички други кораби с квадратни платна на света. Ние сме единствени с зелени ветрила. Освен това, цветът на времето ни помогна да си намерим спонсор в лицето на пивоварната Бекс от Бремен. Те използват зеления цвят в своята марка. Като чуха, че ще се реставрира ветроход с зелени платна, те ни потърсиха чрез нашия тръст и спонсорираха нашите плавания. За съжаление, този ангажимент на пивоварната Бекс сега вече не е така силен, но това се дължи на различни сливания с различни други международни компании. И все пак Бременската пивоварна изигра важна роля като спонсор и партньор, основател на нашия фонд, благодарение на който ние пуснахме този кораб. Днес ветрохода обучава кадети. Корабът е дълъг 62 метра, носи 1000 квадратни метра платна и гази 5 метра. Неговото пристанище на домуване е Бремерхафен. Стигаме и до най-големия ветроход в света – руския Мир. Размерите му са впечатляващи. Дължина 108 метра, водоизместимост 3000 тона и почти толкова площ на платната – 2800 квадратни метра. Газенето на кораба е почти 7 метра. Гиганта е един от серията кораби-близнаци, излезли от корабостроителницата в Гданск, Полша. Той е построен през 1988 и родното му пристанище е Санкт-Петербург. Съвсем уместно руснаците кръщават огромния ветроход Свят на руски Мир. Старши помощник капитанът разказва за него и другите кораби от същия тип, построени по плановете на Зигмунд Чорен, проектант и на нашата Калиакра. Учебно-парусное судно «Мир» принадлежит морской. Учебният кораб Мир е собственост на Морската академия в Санкт-Петербург и на него се провеждат практиките на курсантите. Ние обучаваме чуждестранни курсанти. Сега имаме 4 кадети от Индия. Академии Стена. Вот приехали из Индии, тут у нас 4 кадета. Имаме и чуждестранни туристи, които искат да плават на ветроход. Вот тоже желающие на парусном судне пройти вот. Мир също се числи към военните кораби от клас А, фрегатата Tall-Ships. Той обучава кадети от Руската академия в Санкт-Петербург. Неплохо, как обычно. Немного качало, немного штормило. Плаването мина добре. Както обикновено, малко ни разклати, имахме малко лошо време, но общо взето времето беше хубаво. Първоначално на курсантите им бе трудно. Мачите са високи, почти 50 метра. В началото им е сложно, но момчетата са млади и здрави, упорити и за 2-3 седмици вече знаят да се катерят на върха. Через 2-3 недели уже поднимаются наверх. Здесь у нас преподаватели вместе с ними, то есть они в процессе. Имаме преподаватели, които ги обучават по време на плаване. Това е плавателен семестър, който завършва с изпит. После окончания они сдают зачеты, экзамены. Имат и преподавател по английски език на борда. Имаме капитан-наставник, който преподава навигация, лоция, корабоводене. Боцманите провеждат занятия по управление на платната и такелажа. Всички са заети по един цял работен ден. Такелажу, то есть полностью занят весь рабочий день. Оборудването на кораба е напълно адекватно на всеки друг модерен кораб, който плава по моретата. Картите дори са електронни, въпреки че на мостика по традиция са разгърнали и хартиената карта на Варненския залив. Мир завърши първи етап от регатата начало в класирането с 2 дни и 14 часа. На толкова голям ветроход се чувстваш почти като на нормален търговски кораб, въпреки че Стар Пома със съжаление говори за големите кораби, с които е плавал до преди година. Най-трудно е първото плаване. Тежко е да се отделиш от брега, от дома. Ние, старите моряци, вече сме свикнали с това, но това е ново и тежко. Но постепенно свикват. Бъдещите моряци са длъжни. Проблемът е вълнението, когато корабът клати, когато си далеч от брега, когато дълго време не можеш да слезеш в пристанище. Но хората свикват, затова се правят и тези регати. Тези практики, за да могат да свикнат, да усвоят правилата. Някой може да си тръгнат, на някой може да не му хареса, но всички други ще останат и ще станат моряци.
Сигурността обаче е на първо място. Затова и в четвъртия ден от регатата Tall Ships исторически морета е включена демонстрация на спасяване по море. Булсар е името на доброволческата организация, която извършва спасителни операции. Нейните членове показаха уменията си и техниката, с която разполагат, за да извадят човек в беда от вълните. 2 хеликоптера и 1 малък самолет участваха в демонстрациите по спасяване на море, организирани от българските доброволци. Неправителствената организация Булсар работи за координация, търсене и спасяване на бедстващи хора, оцелели след катастрофи в българския морски отговорен район. Името на организацията е формирано от началните букви на английския израз Search and Rescue – търсене и спасяване. Булсар съществува от 1996 година. Вече 14 години организацията безплатно и безвъзмездно осигурява безопасността на плаване на малките съдове, като рибарски лодки, риболовни корабчета, яхти, сърфове и други подобни в близката 5-милна крайбрежна зона. Системата за комуникация е мобилна телефонна връзка. Капитаните на малки лодки обявяват своите планове за плаване на определени номера, които постоянно се прослушват и така получават предупреждения за опасни природни явления, буря и прогноза за времето. Булсар в момента има 2 риболовни кораба, които отговарят за сигурността на Южния и Централния район и строи спасителен кораб. При нужда организацията разчита на лодките на свои съмишленици. Пред морска гара Варна доброволческата организация демонстрира как една структура с идеална цел, чрез подкрепата на бизнес организациите от бранша, може да изпълнява държавни задължения по защита на човешкия живот на море и опазване на околната среда. Сценария на демонстрацията бе оказване на помощ на 10 души от малко корабче, което претърпява крушение. Чрез използване на новия мобилен телефонен номер 161 за морски происшествия бе получена помощ от въздуха, лекар, както и осигуряване на спасителен плот за бедстващите хора във водата. Безопасността на кораба е най-важното нещо. Ние редовно правим учения. Това е по правилник. Например, когато има човек зад борда и при всякаква опасност. В Полша има специални правила за спасяване по море. Това е приоритетна дейност и се осъществява от държавата. Това е предпоследния ден от гостуването на флотилията във Варна. Пристанището е пълно с посетители. Прекрасно е. Кой кораб ви хареса най-много? Всичките са хубави. На кой се качихте? На почти всички. На детето хареса ли му? Той се радва водичката. Не го е страх? Не, защото мама го държи. Да, хареса ни. С желание, нека да я повторят пак и следващите години да дойде. Кой кораб ви хареса най-много? Естествено, нашата Калиакра. Наистина всички кораби са хубави, но като че ли тя най-добре отразява епохата, през която говорим за ветроходните кораби. Аз не съм се качвал, защото ме е страх. Що? Много навалят се заради това. Аз цял живот съм бил, имам и яхта и такова. Дойдох просто да ги разгледам от интерес. Искам тези дървените, които са те ме интересува да ги видя, не металните. На кой кораб искате да се качите? Ако може на всички, но няма да не стигне времето. Освен българските, много ми харесва на Оман. Защо? Защото е направен красиво. Много хубав е кораб. Как посрещат на борда? Навсякъде посрещат учтиво. Учтиви са хората, показват си възможности, но вече мисля, че започват да затварят, тъй като може би се подготвят за парада. Как прави ли впечатление дисциплината на различните кораби? Разбира се, че прави. Ленинградския кораб е строго, дисциплината е здрава, докато на другите са по-дружелюбиви. Но може би, тъй като наплива е най-голям за Ленинградския кораб, като най-голям по мащаби. Може би затова е така здрава е дисциплината там. И така съм впечатлен от разнообразието на корабите, от държавите, от униформата, която носят, културата, която също доставят тези посланници, които са дошли от другите страни. Кое е най-интересно за снимане? Харесват ми се шарените флагчета, които обкичват корабите. Качихте ли се на борда на някой кораб? Да, за сега посетихме полския кораб, който беше в края и сега продължаваме напред. Какво ви направи впечатление на полския кораб?
Ами имат добра организация за посрещане на гостите и просто корабът е в много добро състояние. Ами много оживено, много ветроходи. Това е нещо много редко срещано за. Как ви се струват чуждите кораби? Добре поддържани. Като моряк мога да го кажа, че са много добре поддържани. Добър ден, според вас добра ли е организацията за посещение? Да, добре. А пристанище Варна? Горе-долу е добре. Може и по-добре да е, ама. На кой кораб се качихте? На Калиакра и на най-стария немския, който е Александър. И хареса ли? Да, хареса ми. Нормално. Сега къде отивате? Сега отивам да пия една бира и се прибирам. Последна вечер за екипажите във Варна. На 24 май след парада на ветрилата, ветроходите отплават за Босфора.